Това е поредният договор за партньорство между представители на различни видови индустрии, на публична администрация с Икономическия университет Варна. Традиция от много години. Това, което мога да кажа, че с всяка измината година тя придобива все по-голям акцент и значимост в нашата дейност. Конкретно в случая договорът с акционерно дружество Обена предполага взаимодействие в сферата на туризма. Дружеството е убедено, че имаме взаимен интерес от този договор за партньорство. Конкретно той включва участие на представители на акционерното дружество в процеса на обучение и по-конкретно в практическото обучение на нашите студенти. Съответно, участие на университета чрез своя академичен състав в решаване на по-значими проблеми, свързани с стратегията за развитие, с решаване на конкретни казуси в дружество предвид динамичната външна среда, променяща се среда, както конкретно за туризма и така и за икономиката като цяло в България и Европа. Стипендиантска програма също така е договорена. Да, разбира се. Дружеството е отворено към тези неща. Те самите също казват и са наясно за това основно ограничително условие за всички бизнес структури в България и не само в България, в Европа, за ограничения човешки ресурс. Ние там трябва да инвестираме взаимно, както ние като университет, така и дружествата в такива форми на партньорство, така че те да получат едни възможно по-добре подготвени специалисти, които да отидат при тях, а да не отиват в чужбина. Това ни е общата задача. Този договор може ли да е отговор на така оплакванията на бизнеса, че не могат да намерят високо квалифицирани и квалифицирани кадри и се налага да търсят работници в чужбина, както бяха от Молдова? Да, Молдова, Украина, да. Други тук държави от региона. Да, специално ръководство на Обена споделиха, че стотици са служители, които са привлечени от тези страни на работа през активния сезон и всичко това може да бъде минимизирано, като се отдели по-голямо внимание, инвестира се както време, както участие на техни специалисти в подготовката, така и на финансов ресурс, така че ние да възстановим онази практика от преди години, да разчитаме на местните кадри, които безспорно са най-добрите за бизнеса. Кои студенти могат да се възползват от неговите предимства? Приоритетно студентите специално с туризъм в Икономическия университет Варна, колежаните в колежа по туризъм, но не само тези специалности. Всяка друга специалност е отворена и дружеството е отворено и към останалите студенти. Всички наши студенти, наши възпитаници биха могли да се възползват от това, което предоставя този договор за партньорство и ние ще се постараем това да стигне до всеки един от нашите студенти, така че те да бъдат информирани и да опитат. С какво договорът за сътрудничество, подписан с Икономическия университет във Варна, ще бъде от полза на курортен комплекс Албена? Реално подписания преди дни договор беше така официално крепяване на дългогодишното ни добро сътрудничество с Икономическия университет във Варна. Ние имаме така доста традиции и студенти от специалност туризъм, както в Икономическия университет, така от колежа по туризъм, с наши практиканти през летния сезон, т.е. карат своята практика, както и наши служители. Причината това сътрудничество да бъде така официализирано по този начин беше разкриването на една обща инициатива, стани менеджер в Албена, да има подготвени, достатъчно квалифицирани и натрупали опит кадри, които след завършване на образователната си степен, да станат менеджери в курортния комплекс.